И коста хора, днеска снимаме на интернет, втори епизод. Пак със същия човек. И тъй почвам аз тук лежа една близалка. Тя да. Пак сега тук ще ям. Да, но ама надале. Бе, няма хубава храна. Имам лолипоп. Базикам сава, ти не знаеш кой е лолипоп, ти не учиш английски. Имаше лилипот и те по водата на скоро. Знаеш ли го? Missing space. Или пък някаква ти покръчка първо. Миналия път малко или доста лагичен. Не знам за кота, ама карай. Голямо. Или пък знаеш, че тази игра не е супер. Да, безплатно от Steam. А то кой не знае. А ти си къде? Мгм. Аз знае. Един мой приятел ми я направи. И после аз ще И той бях аз. Не ми я направи. Как да тя направих? Аз ти казах, че е безплатна. Има някакви много тъпи неща. Представяш ли си там, където има храна, има и гестен. Може... Ами да, Та тъпа игра вече всичко очаквам. самалям с грубо. Аз съм с газ кенч. Той бутуш ли? А, шапка. Вкусна близалка. Близалка или вкусна? Ко? Чуста да викаш вкусна ми близалка. Не бе, вкусна близалка, викам. Кое е вкусна близалка? Вкусна! Ох, моето момче! Да, не знам дали си момче, не съм те виждал в истинския живот. Еба, закал се. Не съм. Не лъжи хората, бе. Ах, дарма. Сори, че ще го правя, ама коса. Правя такива са времената. Ко да имаш? Той има. Той има. Тук да няма, аз имам. Има, бе, как да няма? Коя? Той е голям читър, казвам ви. Ако искате ви да стейпате, пишете маймун кола Камен маната. или зайчик сне, ако искате да спавите кола. Снеки бийки. Така дали има такова медицинско? Опси. Направих най-голямата грешка. И това не е това. Тъс пак Тук так. съм някъде и аз след малко се връщам да се наям. Пак. Абе, и те също мога нас. А път по-бързо се наям. Се надявам.
чем-то. А, по принципу се отказват. Готово. Та игра е супер честната. Ето, обърнах се какво на остата сама. с Хаймана. Сники бики! Сники бики! Сники бики! Аз не знам още какво съм си апгрейднал. Само казвам, че съм на 28 кръв. Ще умра. Бъй! Той до сега не съм го виждал. Той е някакво ново. Той не могат да теглят мапа. Как? Знаеш ли га? Не могат. Гад направят Construction Helmet пръднал. Той какво трябва да е? Домат сид. Чай, ти нямаш клипчета, какво да има линк за тебе? Аз може би снял към 10 минути, защото толкова мога да снима бандикама. Теч към 10 минути ще гледам да приключвам. Да, вече тази вечер се прави интро. Се надявам. Не мързим, аз мързим на мен да се направя, какво става на тебе. Влизам сега така в болницата, имате някакви медицинс. Това не ми трябва, ама ще го взема. Той таблес. Традън. Яза. Буди пак. Буд пак. Ти изобщо гледаш ли къде по игри? Да. Не си ли че е заплещена, но е заплещена? На тебе бесета е. За те са табс. Те витамини. Те... То само читва докато играе. Не го знам колко ще читват, като почне да снима, колко ще читва на един клип. Аз това само читнах да стане ден, друго не съм про. Дресинг, това е най-важното нещо. И антибиотика. Едно от най-важното, що те давам. Хилт. Всичко, което ти дава хилт е важно. Кай? Ти го знае, да. Аз не мога. Не. Знаят ли ха, значи знаят и он не за скарането.